често към ансамбъл Слав Бойкин с ръководител госпожа Катя Башева ще изпълни песента Севделено детелено.
тежко болен млад човек, Иван Замярски, който се бори за живота си. По инициатива на учениците от 7-а клас, желаещите класове могат да дарят известна част от спестовните си касички за лечението му. Във вторник, в часа на класа, ученици от 7-а клас ще минат по класните стаи. С този чудесен танц нашият концерт завърши. Надяваме се, че ви е било приятно. До нова среща!